Здравейте хора от YouTube и VBox 7. Днес ще ви покажа един хак за Clash of Royale, който... Чакайте си премести камерата. Който ако стигне някъде около 50 абонати 100, ще покажа откъде си го изтеглите. Или ще ви покажа, или ще има линк на клипа, който получи 50 абоната. Така. И сега ще ви покажа хак. Ако... Чакайте, че съм с котето, а котето ми падна. Ако питате, това е котето ми. Коте, кажи здрасти. Не искаш. Добре, ако не ми... Опа, чакайте, че влезнах в моя си Clash of Royale. Ако хака не заради, ще спра и ще направя едно нещо, за да заради. Дано заради. Да, ще заради. Коти. Ауч, ухапаме котето. Ай, гаделичка. Така. И така, тук са ми уичали и тия неща. Да, тук ми е декадет направих. Това са ми новите карти, така. Ето, с 4000 купи, така. Добре, и съм такъв. Такъв съм общо взето и съм 11 арена и ще пусна тренинг къп игра, за да видим какво ще бъде. Така. Добре, това ми казва нещо шибан треньор и аз спамвам моите легендарки. Гадното е, че събира до 20, а не като на оригиналната да събираш само до 10. Ето я го виж, само спамваме така. Това нямаше смисъл. Така, добре, котето ми. Котето ми лежи. Така, и нали ми се пада силва чест. Така. И вижте и това. Това странно ли е? Макар че това е малко тъпо. На всяка игра ти показва това. Така. Само че има един бъг. И това е като отваряте този чест. Не виждате нищо до сега. Нали? Така и после ще видите. Сега ще видите. Тук ги виждате. Пада ми се. Добре, паднаха ми се 2 нови карти. Не, 4, 5. 5 нови карти. И Legendary честа няма бъг. Ето. Бати пич. Дайте лайк за котето ми. Така. Ето, още една легендарка. Между другото, вместо да има 3, той има 4 места. Те по принцип са 6, ама тук са... Така мисля, че искате ли да проверим? Защото няма зиме. Така. И ще пусна един батъл. Така. Той е забравил да си сложи името панада. И е първи левел. И аз ще го атаквам тъй. Да, той просто... What the fuck you? Сядам долу. Сами се спал. Събуди се. Ами не. Добре. Така хака може да бъгне. Но това не е голям проблем. Просто трябва да направите така. Или пак и така. На някои телефони става и по двата начина, ама на мен не ми. Така. И след това влизате. Вие да сте видяли името на хака, пак не знаете кой е. Що в сайта има много такива хакове. Той го намерих лично от YouTube. От YouTube там, къде гледах един геймър. Добре. Така, ето го. Ама якото е, че не чакате никакво време. Ето, цъкам го. Вече е готов за отваряне. Докато Legendary честа очакате 23 часа и 59 минути. И принцес, която аз нямах. Така, тук пак са тия китайци
Лембин. Нещо до... Некви две епикати май. Да. Така и си отваряме. Така хака мен лично ми харесва, като видите колко джейми имам. Просто сега го закривам с камерата. Така, ето, общо взето. Нали сега нямам никакви легенда. Така искам да видя. Опа, пък. Така хака мен лично много ми хареса. Защото и си изтеглих някъде 5-6 хак и само 2 работят. Така това къде го сложа, тук ще го сложа вида тая карта каква, защото все пак аз без хак съм 6-та арена и имам и нямам нито една от тези карти, освен тая имам, тая нямам, и тая я нямам. Общо взето. Ето, а това надали ли са всички легендарки? Какво пропускам? Спаркито пропуснах. Най-яката карта на света, която е... Чакайте. What? Що 2 принцес? Е 3... What? Някакъв бък. И това какво е? Минея 3 XP. What? Това е картата Спарки, която не ми се е паднала, защото играта не ме харесва. Както във всички игри, инета се е разпаднал и котката ми спи. Само да видя колко време, 7 минути играем. Ще преместа така. Дайте лайк за спалкоте. И интернета бъгна. Котката ми спи, макар че викам катут. Вау. И той е клип специално го правя заради един човек. Името му започва с Д. И живее под нас. Буквално. Това го правя за него. Защото не ми се снимаш клип. Днес намерих този хак. Не ми се снимаше изобщо, ама трябваше да снимам, понеже от доста време не съм качвал клипове и хака е... Фак. И хака. Трябва идем на място с повече интернет, защото аз съм в кухнята, а рутера е на майната си, както винаги. Искате да видите нещо голямо, както котка. Сега ще ви покажа една котка, само си угодема камерата. Нали може? Да, може. Нали виждате един човечец, който съм аз. След това. Дън. Това е котката на един приятел от София, дет дойдоха. Тя е толкова голяма, че буквално очите са и колкото някакви капачки. И буквално вижте. Ще сложа възглавницата до нея. Те са я мерили и казват, че е 5 кг и 20 и нещо си. Такова. Забравих името, ама е някак 5 кг и просто вижте какво ще стане. Котю. Майко! Fuck you! Това е съска. What the fuck you? Така тук интернет е силен, ще си смогла камерата както преди малко беше. Така става. Ако пак не заради то хак... зарежда, добре. Какво си избирам си ета? Не може. Добре.
О, добре, бе, това го знам. Така, това. Така. Това го сложих на 3 лева, ама нищо да бъгна. Уато, принцеса май ми е отишъл. А, не, ето го. Слагам го е така и дека ми... Само ми липсва спаркито, за да съм бос в тази игра. Но нищо е сега. Ще спална едно ето и за да има какво да ето и... What the fucker? What the fucker? What the fucker? Аз спална е така, едно е така, едно е така и едно е така. What the fuck? Една принцеска и една цуйкът. Хака между другото е готин. Мен ми харесва поне. И да, така. И сега. Моментът на истината. А най-яркото е, че е такова. Че... Чакайте. Това работи ли? Да, работи. Било. Ебати пич, сам той беше с Legendary карти и не ми взе нито една кола. Така и сега ще съберем. Сега. Искам спадки. Legendary често спадки. На баш че спадки. Дълъг то като спадкито, едно и също. О, фак, бе, това се хваща ми го натиска. Така. О, мамо. Добър ден, сам ли си? Да. Така, дълъг ще го сложа на това място. И ще пуснем един бата. А де до къде? Не знам. Ти сам ли си? Да. Така ще почна така. Искам да помайко. Да, котето спи. Дълъг. Така ще го спам. След това спаваме така. Ще спалнем една такова. Ето и... За сега той май ще го бия. Спълна един дълъг така. За кеф. Добре. Браото ми бутна колата. Аз ще му бутам централната. Е така. И той май ще ме бие. Да, би. Така. И пак получих Legendary често. Добре. Така и отваряме и този. Пак също така. Нищо добре. Колко нови карти. И принцес. Вот искам да видя. Ще разменя местата, за да видя какво прави тази принцес. Другата дете 5 елексир. Заради. Само да видя. Вижте. Това е новата карта. Да. Ще поиграя малко така. Той е много бързо. Ще го бия. Да, той го бих.
Така и това ще бъде от този клип и до скоро.